Ага, една бърза проба. Крис, благодаря ти, че ми дойде на гости. Аз съм на стола в момента на Крис Таев. Това не е проблем за него, човека си отстъпи мястото дори. Бог не е. Здравейте, манец, аз съм Кристиан Чарлитанев. Трябваше ли да го кажа аз? Не. Здравейте, брат! Здравейте, манец, аз съм Кристиан Чарлитанев, вече го чухте. Не говоря така. Здравейте, манец, аз съм Кристиан Чарлитанев. Между другото, брат, благодаря ти много, че ме покани във вас. Дори ще остана да спя във вас. Не, сега да не се надявам. Пари ще ме поискаш ли? Не. Не, ама да не се надявам. Кое от двете ще остане? Е, зависи къде ще ми пуснеш, смисъл. Ай, правим реакция, мой, какво ще кажеш? Така, маняци намерих една истинска българска драма, в която един пиян шофьор се опитва да метне катаджи 10 пъти. Как трябва да ги метна? Да ги излъжа? Да, да ги излъжа. Не случайно дойдох на гости в Пловдив при бога на реакциите. Аз така обичам да го зова. Просто причина, че за мен това е човека, който умее да прави реакции. Той не умее да прави много неща, но реакции умее. Преди малко ми кажеш, съм всестранно развита личност, така че не съвързвано. Така и така гостувам на Кристиан Чарлитанев. Направихме едно много интересно упражнение, в което той разигра моя тиндър, а аз разиграх неговия. Може да видите реакцията ми ето тук. Не реакция. Много ще е трудно с теб, майко. Много ще е трудно с теб, you drunk ass motherfucker. Благодаря ти, че мога да съм протеже в твоя канал. Дайте си с ръката. Дори аз в момента се правя на Кристиан Чарлитанев. Как? А ти се правиш на протежето на Кристиан Чарлитанев, който винаги стои на този стол до твоя главен стол. Добре, Крис, искаш ли сега да реагираме, ама с клас? Не. Не, просто не желая да е с клас, защото ти беше пълен простак в моя канал и аз съм пълен простак в твоя. Нека се постараем наистина този клип да бъде малко по-човечен, малко по-обран. Малко по-културен. Нека да видим как наистина един пиян шофьор опитва да метне катаджия. Пусни го. Така, Крис, само да ти кажа, че това е Котел Нюз. Това не е... Какво е? Нещо случайно. Котел Нюз. Йо, съм я, че господина е пиян, не ме видяш я дома, госпо. Има вероятност това лице да е употребило алкохол ли? Значи е такъв припаднал повършене така те. Има вероятност да употреби алкохол. Ти не си го видял, брат. Само искам да го видиш. 10 пъти не иска духа в дрягера. Има право да откаже, между другото. Ми не знам дали има право. Легално има право да откаже. Да видим. Аз ти казвам, че... Много му е трудно от сега. Той дори не е духнал. И на мене ми е трудно, приятел. Този звук ми е трудно. Като цяло звука на дрегера не е от най-хубавите. Съгласен съм. Това го правят нарочно те мърши. Да мой този звук те провокира, те изнерви да ги напсуваш. И да си напиеш, да вдигнеш промила. Не, да се изнервиш и да ги напсуваш. И те те арестуваш за накърняване на честта на полицая. Преди колко години е правен този дрегер, мой? What the fuck is... Виж, нашия човек как ще ги разкости. Само гледай. Не си тварят и да светва да може запаля в това. Е, в откуда това? My mistake! Ние сме задници, това беше откуда. Между другото, аз си мислих, че от дрега да сърди тебе, разбираш? Ето бъде към смисъл на колата да прави. Гепена ли е колата? Той си е гърбил кола и решил да се напие, брат, и да се тръгне по да може да ги разсея, да го разтоя, че е пиян, не че гепа кола. Поемате дълбоко въздух, положение на 15-20 секунди, издишвате в апарата, равномерно. Силно! Де ви кое? Лъпне, но спокойно! Духай! Искам да го пуснеш и това обаче без картина. Е сега, ето тук, искам да си затвориш очите и ми кажеш какво си представиш. Добре, да давай. Черна екрана, да добре, давай, ето. Силно! Не дей го за... Не дей го за... Лъпне го! Продължение на 15 секунди и издишваш! Аз имам астма, момче, как ще дишам 15 секунди? Не, това е... Не е честно, брат, аз кръвя съм с пътя. Как сте му издишам 15 секунди? Колко време му издържиш? Според мен това е пълна сегрегация към хората. Виж колко му издишваш. Ти ако духаш в Грегора, ще пукнеш на място.
Окей, звери се. Оле, майка ще припада. Само на първия опит сме. Те първа има още 9. Не надуваш бузи. Давай. Отказа? Отказа за духане също е до отнемане свидетелство. Води до... Отказа за духане води до арест. Отвратително. Не, няма да духате, издишвате въздух в апарата. Няма да духате, издишвате въздух. Моля? What the fuck, брат? Няма да духаш. Духай, няма да духаш, ще издишваш. Трети опит. И къде духаш? Издишвам. А, издишвате. Значи, поставя белезниците в кота. Аз не знам, шофьор ли е пиян, полицай ли е пиян, кой е пиян? Ръцете горе на капака! Добре, няма проблеми, леко. Ще ви бъде взета кръвна проба? Възможно е този човек да употреби алкохол. Не мисля, приятелю. Не, аз казвам, че е възможно. Ама не виждаш ли, че той казва, че няма проблеми? Да. Един трезвен човек не ще каже, че няма проблеми да сложи ръцете на капака. Няма проблеми. Няма проблеми, как ще има проблеми? Значи тези неориентирани действия, които имате справа на нас. Няма проблеми, бе, ви сега не са. А, няма проблеми. Извиняваме се, господин, да ви спомня тогава. Ай, чао! Лека беше. Много ми беше драго. Аз просто се съобразих, че няма проблеми, господин. Ще не съм искал да ви... Извиняваме се. Да ви се натрапя. Аз след това ще държа на записа да се види нарочно за това. Да, бе, няма проблеми, бе. При този човек никога няма проблеми, разбираш ли? За всичко е наред. Не го спират пиян на кирка, но за него няма проблеми. Прескачам теми, чертая нови схеми. Няма проблеми. Тези дето нямат проблеми. Проблеми. Завърти го към мене и дай ми пушици, пушици. Поемаш въздух и издишваш. Това полицая ли го каза? Поемаш въздух и издишваш. Това наистина полицая е по-пиян, бе, брато. Той два пъти повече от нашия човек. Той е са на... Кова? Ковалка, кирка. Еми, да. Постоянно. Ми изишвам. Силно. Аз ако мисля, че ти надуваш, през спешния кабинет, тръгна проба, обадете се на правоспособен водач, дойде да вземе автомобила. Дай се обади на шофьор да го закара, като буквално каже, че дай си ръцете и сложи белезниците, обаче звъни на някой да закара. Ти ще го арестуваш ли? Няма ли да го арестуваш? Кой ще го кара? Как ще звъне, като си ми сложил ръцете за... Няма значение. Няма такива аудина. Дети са... Какво да? Няма какво... Няма, дай. Ма няма добре. Такова нещо. Добре, нали? Добре. Ето, дрегера е тук. Еми, добре, аз съм тук. Човека за свидетелства своето присъствие. Това е достатъчно. Дрегера е тук, той е тук. Всичко е окей. Okay. Няма проблеми. Няма проблеми. Той, че е употребил алкохол, това няма никакво значение, брат. Децата ма чакат вкъщи, разбираш? Значи деца и моето дете стои вкъщи ма чака. Какво значи моето дете ще ма чака вкъщи? Пиш на работа си, буквално. Моето дете също стои вкъщи. А, да, а това шише между седалките какво е? Този маняк си е пътувал с шишенце ракия. Не, просто изпикал вътре в шишето. Абе, слушай бе, брато, гледай, сега ще го покажат. Това е ракия. Ракия е, да. Виж, аз не лъжа, ето го бе. Аз насякъде колко години, виж колко години стаж имам с шофьор. Каква връзка има с това колко години стаж може да имаш, с това, че си изпил сериозно количество алкохол? Аз имам много години стаж като шофьор. 20 години шофьор. Ще демонстрирам как става изпробването с техническото средство. Отия си прочете термините в колата. Сега! Едно трудно словосъчетание. Техническо средство. Я ли как се надува? Това е моето показание. Колко е? 0,5? А това, че хвърляш бокуци на земята, не е ли за глоба също, приятел? Между това и аз го видях, господин полицай, само да кажа. Буквално скъп. Добре, това е моето показание. Ще го убиваме ли днес? Какво ще правим? Това си троши дезодорант и братле само за моя кирлив клип. Аз не знам те какво чакат, обаче аз чакам стигне по кука. Играе на едро, човека. Да. Не се занимава с някакви дрегери на земята. Про тебе, колко грама е пил, братле? Колко милилитра? Не знам, приятел, аз не се напивам. Спи, пил си. Кажи, че си пил. Не, и, може... и без това ще установиш, че си пил, момче. Like. Полицаят толкова се натъка, че почва му показва как се духа в дрегера. То, защото е много трудно. Не, защото той ви си мисля, като твърди, че е пробвал, ще каже, че полицаят след това е луга така нататък. И този това се нарича, защото отиде там. Тай ми житурка, шиба на той се напирко и се качил за вулан, това много мраза. Аз ще кажа, ми аз съм дал проба вашите полицаи лъжат. Мършо, духай. Седми опит.
Аз не виждам къде издишвате. И нали го надувам, бе? Той какво дава, брат? Той само си надува бузите си едно духа в кавал. В моя канал няма простоти. Не, никакви. Последен път ви давам техническото средство. Надувам го, как? Тук излагаш, защото пишеш 10 пъти право, сега сме на 8 опит, така че не бе последен. Не виждаш, и той му дава за последен път техническото средство. Не само, че ще му го даде за 8 път, ми ще му го даде още 3 пъти след това, значи не е за последен път. Това казах. Между другото, да. Дай! Не така, бе! Нали надувам, значи, бе, виж сега! Пак ще... Пак ще покажа втори път! Демонстрирам! Според мен да този господин полицай му е много приятно да демонстрира вече седми път. Какво точно иска да демонстрира? Ето го моето показание! 0,5. Искаме да даде на други полицай. Лапиш и надуваш. Окей, аз не мога да демонстрирам, аз ме мъчака децата вкъщи. Тръгна една кола нататък. Пиян беше човек, но прави казвам. Не знам дали нататък, дали нататък, търсим го. Каква кола е? Опел Вектра, Опел Вектра. Не е минало. Не е минало, нали? Поред мен тук са ми казали, давайте хора, пуснете малко крип като на дотата. Не, това беше много жалко опит. Е, там една друга кола много беше пиян. Това кола беше. Опел Вектра, не е минало. Не е минало, нали? Някакъв хрип, дето просто иска да разсея напрежението. Еми, имаме, нали я давам, ами да избиска колко да надувам. Чака да изтрезне според мен. Той просто баби не може да изтрезне. Само да кажа, че девети опит е поне 40 минути след първия. Така че за 40 минути според мен съвсем може да се изтрезнял човека. Ами пише, че е установено 0,82 промила, така че може да е бил спокоен на дната долу. Кът нищо, маняк. Иване, слагай му белезниците в пъта. На 10-ти опит решил му сложи белезниците. Браво, брат! Аз нямаше да ги сложа на първия. Той е ясно, че е пукал. Защо трябваше 10 опита да направиш на някак? Той каза, че не отказва, иска да пробва. Просто правиш, че не разбира инструкциите как точно работи един устройството. Добре, в този момент на Кристиан Чарли Танев му писна да реагира, така че няма какво да си реагирам. Ще гледаме 2 минути как просто върви с белезниците мен. Хора, много ви благодаря, че гледахте този клип. Бях на гости на Кристиан Чарли Танев в Пловдив. Цъкнете един лайк, ако сте харесали реакцията с Бога на реакциите до мен. Един сабскрайб, ако ви бел. Ако искате отново да гостувам на Кристиан Чарли Танев. Не, не го оставяйте! Каза го, трябва пак да дойда! Трябва пак да дойда, няма как ме някак. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Мерси, хора. Ню! Мърнете поглед на новите кейсове за телефон.